Студио 3 продължава да ви среща с интересни хора, продължава и да показва интересни човешки истории. Всъщност, как се съчетават музиката и психологията и защо един лютиер се занимава с изобретения. Вижте с кой ни среща Деси Жаблянова. Любовта ми към китарата започна в една планина, в една хижа, където имаше китара. И от там започнах да свиря на китара и после реших и да направя една. И след нея колко последваха? Вече са около 20. Трудно ли се създава една китара? Тя носи ли всяка от нея различен заряд? Различни ли са? Да, трудно се прави китара, защото това е много дълъг процес, много физически и умствени усилия са необходими и много голяма любов и търпение също така. Различни звуци ли издават различните китари? Да, всяка китара си е уникална, има си свой собствен тембър, то зависи от модела на китарата. Кухарка или електрическа? Или? Да, ако е куха или електрическа, кухата може да бъде с найлонови струни, с метални струни. Вече по избор на въпросния клиент. Да, по избор на клиента или модел, който аз реша да правя. Също зависи много от вида на дървото, който се ползва. Кой е най-честият вид дърво, който се използва при изработката на китари? Най-често се ползват няколко вида дърво. Клен, палисандър, смърч, кедър и други. Те са неизборими. Къде е от тук вече връзката с другите изобретения и с психологията? Аз съм завършил психология, но аз и съм учил и математика. Но връзката е, че използвам умения от различни области, за да създам нещо ново. Добре. За китарата, какво изобретение ново сте създали? Можем ли да използваме по друг начин, освен като една китара? Да. Направил съм една машинка, подобна на пианото на Леонардо да Винчи, ако някой е виждал. Това струните се звучават чрез въртящо колело. И по този начин китарата може да звучи като виолончело, например. Ето така. И вече има няколко музиканти, които се учат да свирят с тази машинка, т.е. с този лък. Всъщност, то не е проста работа, просто пускаме машинката и китарата се превръща в виолончел в случая. Не, изисква се и умения. Все пак, ако някой първо започне да се учи на виолончел или на цигулка, не става изведнъж. А как се създава един такъв инструмент? Как се проектира, за да се стигне до там, че да се получи накрая този резултат? Първо се появява някаква идея, нещо, което би могло да се осъществи, и после се търси комбинация от различни части, които ще могат да се сглобят заедно. И освен това няма да са много скъпи. Нали? За да се направи един прототип, се изискват инвестиции. Аз търся най-лесния начин да се набавят материалите и затова постоянно следя различни неща в магазините, различни машинки, които могат да се разглобят, да се вземе част от тях, да се сложи в друга и така. Имате и една пишеща машина, която всъщност е превърната в музикален инструмент. Да, идеята тук е, че пишещите машини вече не се ползват. А това е една много елегантна механична система, която може да се използва, част от нея, за звучаване на струни на нещо като арфа. Представете си хората един ден вместо с електронни пиана, синтезатори да застанат, защо не, на сцената с пишещи машини, които им издават звуци, примерно на арфа. Да, ние даже подготвяме перформанс с такава пишеща машина. И другото интересно е, че всяка нота се отразява с определена буква. И така човек може да запомни мелодиката, която свири с някакви думи, дори понякога безсмислени.
това изобретение вече е било изложено също в Софийска градска художествена галерия. Имате едно изобретение, което може да ни накара, като си пуснем водата на чешмата, да ни заработи радиото. Да, там идеята е, че налягането на водата е излишно голямо и ние може да използваме тази излишна енергия, за да я оползотворим не само за да слушаме радиото, докато си мием зъбите, например, да си заредим телефона, да осветяваме, дори цялата къща може да осветяваме само от водата, която ползваме през деня. Ако се осъществи, нали, много по-добре същото устройство. Какво ви стимулира да правите всичките тези изобретения, да участвате в изложби, в различни състезания, форуми? Ами, може би основното е, че аз като един самопровъзгласил се изобретател, искам всичко да става по-лесно, отколкото е сега. Например, ако искаш най-хубавия модел китара, вместо да похарчиш парите за този модел, да си го изработя сам, например. Или пък във всички случаи аз търся оптималното, лесното и интересното. Съчетанието на... Ще бъдат ли патентовани, например, ето този уред, който може да ни смени звука на китарата, на виолончело и дай Боже да стане популярен в цял свят с твоето име един ден? Да, ще бъде патентован. Дай Боже така с твоите изобретения да ни прочуеш в цяла България и някой ден, когато хората и ти минаваш по магазините и виждаш някое полезно изобретение, всъщност да знаем, че то е твоето. Към тази линия ли се стремиш да работиш? Популяризираш ли си нещата и в чужбина? Да, опитвам се и в чужбина да се свързвам с различни хора, които биха проявили интерес към такива неща, за да се произвеждат. Какво предстои от тук нататък да направиш? Плануваш ли нови изобретения? Ами, да, планувам едно водно колело на Перовската река, което да генерира ток и осветление около реката. Аз вече съм участвал на един конкурс за София с презентация. Но там не спечелих, но не съм се отказал да го направя дори, нали, с мои средства. Ще бъде много интересно. Най-добре, ако се намери някой, който да го финансира. Например, някое радио, което ще звучи от това водно колело. Колко горе-долу ще струва финансирането? Имаш ли представа? Мисля, че около 1000 лева. Да, ако се ползват ефтините материали, които съм проучил вече. И може да си направим водно колело, което ще генерира електричество на Перовската река. Трябва сигурно да получим и разрешение от общината. Да, но аз знам, че госпожа Фандъкова вече е виждала моя проект на този конкурс за София, така че би било не много сложно да се получи разрешение. Да искаш да представим още някое твое изобретение или да се съсредоточим върху това, което ни показа и това, което да очаквам? Мога да ви покажа някои предмети, които съм правил за арт конкурси. Например, имам една инсталация, която прави произволни мелодии от търкалящи се топченца. Имам също няколко абсурдни бутилка в бутилка, така че най-вътрешната бутилка е пълна, всички външни бутилки са празни. Имам също инсталация, която визуализира как тече водата. Тоест, водата прави нещо като матрица и пак са произволни картинки, които се виждат, но всеки може да си представи каквото иска в тях. А коя е най-ценната ти награда, отличие, което си получавал?
хората да идват при мен, за да ме търсят за моите услуги.